Здравейте на всички, аз съм Павел от Мъжка работа. Днес ще говорим как отсъстващите бащи съсипват децата ни и обществото. Бащинството е една от водещите причини за благосъстоянието на децата в нашето общество. Това е двигателят, който диктува най-важните ни социални проблеми. Като че ли много често този проблем или се отрича, дори се игнорира. Семействата са като един микрокосмос, отражение на какво става в нашето общество. Ако имаме силни семейства, то тогава има социален разцвет. Ако имаме разбити семейства, попадаме в ситуация, която сме днес. Социална разруха. Повечето пъти, дори бащите да са в семейството, те не са там емоционално, защото никой не ми е показал как да бъдат там емоционално. Повечето пъти са или работохолици, алкохолици, зависими от наркотици, каква рима има тук, или са пристрастени към смартфони, дори към жени. И в един момент идва развод. И вече раздяла от децата. Защото повечето пъти мъжете нямат опеката върху децата. Нещо, което също спомага изключително много за тази динамика е сексуалната революция през 60-те години на миналия век. Тогава цялото сексуално поведение се нормализира, дори се насърчава и по този начин започва един порочен кръг. Жените повече и повече се ангажират с такова непристойно поведение, което пък кара мъжете да си мислят, защо да имам брак и да започна моногамна връзка, като мога да обера всичките добринки, с това да съм с 50, с 100, с повече жени дори, без да трябва да си мисля, че трябва да издържам деца и така нататък и така нататък. Вече има хапчета и като цяло по този начин се отказват от някаква отговорност. Ето защо ядреното семейство, където имаме мъж, жена и деца, е такава изключително важна социална структура. Феминизма също не помага. Една от целите на феминизма е да се премахне бащината фигура и да бъде заменена с друг тип фигура, който е държавата. Радикални феминистки се застъпват за премахването на традиционното патриархално ядрено семейство и опитват да въведат нови динамики, нови семейни структури и семейни отношения. Друг е факта, че много феминистки не разбират, че първите феминисти са били всъщност мъже. Маркс и Енгелс, но това е за друго видео. Нека сега да погледнем какво става с момчетата и момичетата, когато няма една силна бащина фигура в живота им. Повечето момичета започват едно такова непристойно поведение с много сексуални партньори, което ги прави по-нещастни и по-депресирани. Разбира се, факта, че са имали толкова много сексуални партньори, не им помага, за да създадат една такава дълбока, интимна връзка с някой друг, защото постоянно си мислят, той ли е правилният човек, на английски се казва pair bonding. Няма тая възможност да влязат в дълбока интимна връзка. Нека сега да погледнем какво става с момчетата. По-вероятно да попаднат за затвора, да извършат престъпление, по-склонни са към зависимости, по-склонни са към психични разстройства, справят се много по-зле в училище. Наистина, когато липсва една такава силна бащина фигура, която да дава отпор, да дава наставления, да е авторитет в живота, както на момчетата, така и на момичетата, да казва не, да слага граници, то тогава всичко наистина отива по дяволите. Това ми напомня на една история от писателя Ричард Ро, който говори за слоновете в Африка. Млади слонове, като че ли от нищото започват да поудяват. Нападат женски слонове, нападат други слонове, други животни, тъпчат коли и нападат села. И хората, които изследват отношенията на животните, се чудат и не могат да разберат, какво точно става тук, какво им стана на тия слонове. И след известно време се досещат. Факта е, че зрелите слонове, мъжки слонове, са избити заради бивните им от бракониери. И вече, като няма една авторитетна фигура, която да покаже на младите слонове как да се държат, те започват да поудяват. Как решават този проблем е... Изследователите взимат други слонове, мъжки зрели слонове от други резервати в Африка и ги долитат с хеликоптери. И това решава проблема. Наистина обществото ни има огромна нужда от такава зряла мъжка енергия. За съжаление обаче, тя е изключително оскъдна, защото няма вече мъже, които наистина са посветени в мъжество. Има адски много момчета в телата на мъже, обаче това не те прави истински мъж. Обществото ни или феминизира мъжете, или ги укорява с такива глупави нотки на токсична мъжественост. Не трябва да си прекалено мъжкарски, защото това е лошо и така нататък и така нататък. Интересното нещо е, че на първо място бракът е създаден за да се възползват децата, за да има един такъв
безопасен контейнер, в който те могат да израстат и да има някаква структура. Това не е толкова за благосъстоянието на мъжът или жената. Докато бракът помага на децата, то бащинството помага на мъжете и им носи удовлетворение. Помага им да канализира тази тяхна или тази наша агресивна енергия и да я превърнат в някакви добродетели, на честност, на смелост, на саможертва, на поемане на отговорност и да са в услуга както на децата си, така и на съпругата си. Ще завърша с една интересна мисъл на прочутия римски оратор Цицерон. Той казва така: каквото едно общество прави на децата си, така и децата ще сторят същото на обществото. Надявам се, че това видео ви е харесало. Ако е така, оставете ни коментар. Ако пък не ви е харесало, кажете ни защо. И ще се видим в следващото видео. Благодаря.